Нашите предци са ни оставили архитектурно наследство, което грижливо и преосмислено е построено с ръчните ръце на занаячиите с помощта на камъни от природата. При професионално запълване с разтвор и фугиране, зидовете от естествени камъни издържат на всякакви атмосферни условия, десетилетия и даже столетия наред. Историческите зидове се нуждаят обаче от редовна грижа, особено ако не са покрити с защитен слой мазилка. За запълване на пукнатини и липсващи части по стария зид е подходящ исторически пресъздаденият разтвор за запълване Рьофикс 665. Посредством разтвора за инжектиране с хидравлична вар на Рьофикс, слаби стари зидове могат да се укрепят, без да се създава твърде голямо напрежение. Точно фугите са подложени на атмосферни влияния. Затова е важно повредени места да се санират с квалитетна фугираща смес. Специално фугиращата смес не трябва да е прекалено плътна, поради причината, че тя се използва върху стари зидове. Това означава, че трябва да е водо- и паропропусклива и не трябва да действа като бариера, тъй като когато зидарията просмуче вода, дъжд или други, тя да може отново да излезне навън. Затова фугинът трябва да е много порозен, паропропусклив и непрекомерно плътен. Рьофикс е създал висококачествена фугираща смес за допълнително фугиране на зидове от естествени камъни. За историческите здания Рьофикс предлага както стандартни рецепти, така и разработени специално за обекта смеси. Продуктовата линия за опазване на паметниците е възникнала по време на съвместната работа с опитни реставратори и техници по прилагане на материалите. Решаващо за определяне качеството на една реставрация е както материалът, така и правилният начин на обработка. Първо, зидарията трябва да е чиста, без прах, да не е мокра, но въпреки това трябва да е навлажнена. И забърканият разтвор да е пресен, да не е престоял достатъчно дълго, че да не може да стегне. Защото докато стяга, разтворът не може и не трябва повече да се използва. Рьофикс се старае да задоволява желанията на реставраторите и да развива продуктите, за да съответстват на предписанията за опазване на паметниците по най-добрия начин. Затова Рьофикс може да предложи широк спектър от продукти за дейности по историческите постройки. Нашите специалисти са компетентният партньор за вашите реставраторски начинания.